виж тръгва напред, спира и после почва на произвол. Иде при мен. Маш! Маш от тука. Дойде! Браво, Миличко! Като хлебарка е! Бяга! Така че може да му хрумне да скоп. Виж как идва поне, после си идва при тях. Брат! Виж, колата се е влюбила в теб, иска да скочи. Бяга, ще скочи. Лапа. Една японка и една китайка ни Аз ти поздравиха. тръгна назад. Congratulations.